Стоящ микс. Получих моя коледен подарък вече и понеже няма на български език такива ревюта много, реших да ви покажа какво съдържа един пакет KitchenAid. Този е модел 175. Отваряме внимателно, за да видим какви изненади крие пакета. Първото, което виждаме, са ето тези брошури. След което пристъпваме към ваденето на основната част на така очаквания робот. Първата част е този капак. После ще разберем какво е неговото предназначение. Доста е тежък пакета, така че внимавайте. Трудничко се вади, но KitchenAid Artisan 175. От едната страна има плъзгач, който отключва главата и може да бихте могли да я повдигнете. Отново връщате на отключено положение, за да върнете. От другата страна на робота има плъзгач, който определя скоростта, с която ще работите. При повдигане на главата, съвсем лесно, бихте могли да си слагате и да поставяте купите или съответно да ги отнемете от робота. Комплекта съдържа две купи, по-голяма и по-малка, съответно според продуктите, с които ще работите. Тук са поставени съвсем внимателно и двете бъркалки допълнителни. Ето тази, която е за разбиване на яйца, белтъци, по-такива течни смеси. А това е така наречената флекс бъркалка, с която много удобно бихте могли да обирате всичко по купата, което остава. Така че представихме ви робот 175. За всички, които се колебаят, нека смело направят своята покупка, защото уредът наистина се заслужава.